Какво мислиш за Мими-сан? Мисля, че е жалка, че е комплексирана идиотка, че се прави неинтересна. Мисля, че трябва да внимава повече как се държи с хората, какви неща прави и говори и да обмисля първо лъжата, защото обявявам, че много често лъже и винаги, когато ме е излъгала, аз разбирам, което е много тъпо. Мисля, че много се измисля, че много се превзема, че е голяма филмарка. Кифличка малко си пада, поне си откова веждите момичето сега, защото въобще не ми харесваше да звезди. Но да намали малко децибелите докато вика, защото буквално ще я намлатя някой ден просто като я видя така да ми крещи. И не знам, в смисъл мога да кажа много неща, мога дори да я разрева с това видео, но няма да го направя, защото съм добър човек, защото не знам защо всъщност, защото ми е направо много гадно. Но просто не съм като нея, няма да й падам на нивото. Мисля, много неща мисля, както казвам. И да внимава по-добре, да не се запознава с... Не знам, Мими, понякога търсиш просто внимание. Да, тя търси внимание, търси хора, с които да се чувства душата на компанията, най-печената. Ако не е такава, се изкарва такава. Забавно е малко, в смисъл, жалка е. Просто да си пази думите за себе си. Понякога хората просто това искат да видят.